Вило, да не би да си се отказала и няма да влезеш? Не се надявайло. Защо си толкова агресивна с мен? Не бъди толкова агресивна с нея. Няма нужда да се преструваш. Знам, че ти ме заключи в стаята на чистачките. Аз? Да не си превъртяла? Имаш ли доказателства? Не, нямам доказателства. Така ли? Тогава какво искаш? Да дойдеш в студиото и да говориш лъжи, за да си помислят хората, че съм лоша? Тук съм за да уча, Людмила. Не съм като теб, която се мисли за принцеса и мачка всички. Наричаш ме вещица, поласкана съм, Вило. Нима? Не знаеш с кого се забъркваш. Така ли? С кого? За каква се мислиш? Ти за каква се мислиш? Русалъшкиня! Не, млъкни! Ела тук. Стига, стига. Какво означава това? Днес е първият ти ден, а ще те изгонят. Павло, не се дръж така. Познаваме Людмила. Да, познавам отлично Людмила, но Виолета не бива да реагира така. Павло! Тук няма специално отношение, а ти не биваше да я защитаваш, особено пред Людмила. Или искаш всички да разберат, че си Леля? Стига, Людмила. Какво? Каза стига. Разбрах. Това е първият ми ден в студиото и не желая врагове. Браво, чудесно решение. Не ме закачай и аз няма да те закачам. Боже, умирам от страх. Натия ти? Не. Виж, ако го правиш заради Томас, не си губи времето, защото нямам нищо общо с него. Не, скъпа, не си губя времето. Ясно е, че няма да избере теб. Людмила, стига. Не говори така. Тя не е виновна. Няма проблем, Леон. Просто си говорим. Не си говорим. Обяснявах и как стоят нещата тук. Нищо не разбирам, Мати. Не разбираш, че ще трябва да спя на улицата? Знаеш ли колко твърди са плочките на тротуара? Ще отидеш на улицата, ще наредиш плочки, за да спиш върху тях, така ли, Мати? Не разбирам. Ти не се тревожи. Не, слушай. Трябва да се омъжиш за Херман. Или поне да му поискаш заем. Какво? Заем! Кажи му, че архитектите искат още пари за апартамента. Това винаги минава. Мати, ремонтират апартамента ми? Нали уж го конфискуваха? Не, глупачке, ще го излъжеш. О, не, драги, много грешиш. Няма да искам нищо от Херман. Дано този ви хареса. Не. Благодаря много, но не мога да го приема и най-вече. От вас не. Анджи, това е най-малкото. Изгубихте пръстена си, докато ми помагахте. Добре ли ще ви стои? На кого би му стоял зле, толкова е красив. Но не. Не мога да го приема в никакъв случай. За вас е и не приемам отказ.